Здравейте! Добре дошли в моя сайт. Аз съм Диана Симеонова. В сферата на образованието съм от 1996 година и от тогава постоянно търся пътища за квалифициране и досъвършенстване на моя педагогически опит. Избрах тази професия, защото обичам да се уча и в същото време да предавам наученото от мен на моите ученици. Педагогическото си образование като начален учител получавам в Софийския университет Свети Климент Охридски. Успоредно с това изучавам и се дипломирам като учител на деца с интелектуална недостатъчност и в продължение на 4 години обучавам и възпитавам такива деца. От 1999 година работя в 54-то средно общо образователно училище Свети Иван Рилски. Занимавам се с учебно-възпитателната работа на деца на възраст от 1 до 4 клас. През 2010 година придобивам първа професионално-квалификационна степен. Издавам няколко статии, свързани с проблемите на образованието. Включвам се в научно-практическа конференция с международно участие на тема «Диалогът между поколенията и обществените структури чрез училищната институция». Участвам в образователните тренинги на Фондация Просвета. Имам много други изяви. Притежавам добра научна и методическа подготовка, следя новостите в моята област и постоянно повишавам квалификацията си. Владея и прилага методиката на обучение, както и методическите приеми на висококомпетентно и качествено ниво. Проявявам новаторство в образователно-възпитателният процес, което ми е донесло много добри резултати. В момента се обучавам по магистърска програма образователен мениджмънт, за да мога да реализирам всички свои възгледи и промени в образователният процес на ниво по-високо от паралелка.